района около къщата и там където е станало и където се е случила стрелбата е отцепение под постоянно полицейско наблюдение. Официалната информация, която имаме, е че сигналът е подаден в 9 часа, а неофициалната по сведения на съсед се е стрелял два пъти и е ударен на дясната страна на колата на Алексей Петров. Той е жив и здрав. Стреляно е с два гранатомета, твърдят източници от полицията. Според първоначалните информации, единият от изстрелените снаряди се е забил в задната част на автомобила, но не се е взривил. На колата са нанесени значителни материални щети. Не се съобщава за пострадали хора. За нападението се издирва червен Opel Astra. Обстрелваният автомобил вероятно е бил шофиран от служител на Алексей Петров. По неофициална информация обаче и самият Петров се е возил в автомобила по време на стрелбата. След атаката колата е била откарана в гараж в къщата на Петров и в момента автомобилът е затворен там. Те първа предстои да бъде направен оглед.